Какво става? Какво правиш, Арианичка? Арианичка, какво правиш, Златурче? Какво правиш? О, на кой му е рошева косичката? На кой му е рошева косичката? Да. Да. Кой стои прав? Кой стои прав? Ариана стои права. Ариана стои права. Арианичка, Арианичка, Ариана, Арианичка, погледни ме. Мъцка, Мънчкин, погледни ме. Да. Кажи да. Арианичка, кажи чао. Чао. Да, чао.